Казвам се Корнелия Димитрова и съм партньор на Sea Harmony. Ние създаваме бъдеще, в което океаните и нашата планета ще бъдат по-здрави. Знаете ли, че 70% от кислорода, който дишаме, идва от океаните и морета? Също така, те осигуряват 1/10 от храната, която консумираме и намаляват ефекта на глобалното затопляне. Само че, заради безговорния риболов, употребата на химически торове и битовите отпадъци, в момента убиваме живота във водните басейни. Мъртвите зони в морето са вече 8 милиона квадратни километра, близо размера на Европа. Ние в Sea Harmony създадохме първите рифови мидени ферми, които могат да се инсталират в открито море. Те създават нова среда за живот в мъртвите зони и изграждат хранителната верига от начало. Планктон, миди, скариди, риби, бозайници. Фермите ще възстановят баланса в морския живот, увеличавайки броя на видовете за улов. И ще намалят вредните ефекти от климатичните промени. Мидите пък са устойчив източник на протеин за изхранване на нарастващото население. Тази нова екосистема ще спомогне не само за по-здрава природа, но и за по-устойчива икономика. Ние сме Sea Harmony. Помогнете ни да разраснем своя бизнес и да спасим бъдещето на живота в океаните и на нашата планета.